тези въпроси. Господин Ковачев. Комисия, аз ще се спра наистина само върху проблематиката с добросъседските отношения с България. България винаги е подкрепила македонските граждани по пътя на европейската интеграция и ще продължи това да го прави. Но все пак трябва да разберем къде е основата на проблема. Затова ни трябва един обективен исторически прочит. Това е, че понятията македонец, македонски българин и българин до 1944 година са синоними. Една мракобесническа комунистическа диктатура се опита да раздели една нация и успя до голяма степен. Но годината все пак е 2012-та. Комунистическата идеология е отречена. Надявам се това да се случи в скоро и в Скопие, да скъса с политиката на дискриминация, насажена на различия и омраза. Това не е европейският подход. Вие наскоро заявихте, че не се сещате за дискриминация на българи в Македония. Призовавам се ви да се срещнете с тези хора. Призовавам ви да видите каква е тяхната ситуация, как живеят те, какъв страх има върху тях за това да не кажат, да кажат открито, че знаят какви са били техните деди и знаят историческата истина и не се страхуват да я кажат. Сред нас тук е господин Мирослав Резински, който беше осъден по един скалъпен процес в Македония и излежа 3-годишна присъда за това, че той открито заявяваше, че и заявява, че е македонски българин. Ние виждаме, че няма много голяма разлика между Титова комунистическа Югославия и сегашната идеология в Скопие, за което изключително много съжалявам. България не иска да спира македонските граждани по пътя на европейската интеграция, но ключът за европейската интеграция е в Скопие, не е нито в Атина, нито в София, нито в Брюксел. Не може, според мене, с една националистическа идеология и риторика да продължиме нататък. Вие казахте много добре, нека да оставим историята на историците. Но вие не я оставяте. Цяло Скопие е опасено с история. Използвате историята за аргументиране на една национална идентичност, която, разбира се, е провокативна спрямо България. И последно ще завърша с това. Вашият говорител наскоро каза една много негативна оценка за страни членки на Европейския съюз, съседни на Македония. Дали споделяте тази оценка на говорителя на вашата партия? И какви са следващите стъпки спрямо България? Ще подпишете ли скоро едно добросъседско споразумение с България, базирано на декларацията от 1999 година? Благодаря ви.